интерес с поредната стъпка в иконографията, в изписването на икони. Днес ще покажем втора стъпка или трета, така наречената изваждане на копирка и прехвърляне на рисунка. Първата и основна задача е да харесаме изображение или може би ни е поръчано подобно изображение и ние подготвяме предварителна рисунка или така наречения предварителен картон, от който изваждаме своята копирка. Този процес се изисква, тъй като иконографията е свързана с канонът. Канонът изисква точни и ясни принципи на изобразяване, които иконографът не може да си позволи да прескочи. Отлага се пауз и се започва съвсем схематично, тъй като това е помощна рисунка, да се откопирва, защото е необходима за последващият процес. Ето тук аз съм си позволила, за да ви покажа една малка Богородица, сладко целувание. Тя ще вземем рисунката от малка репродукция, тъй като дъщицата, върху която ще бъде изработена, е по-малка като размер. Това е поредната стъпка в изработването на една икона. Благодаря!